Здравейте, приятели, днес ще играем MTA в един сервер SARP се казва, който може да се убивате. Имате реални коли, скинове, густи и така нататък. Аз съм Васито и ще играем заедно с Сашо. И да, Сашо. Сашо, къде си? Сашо с ларпа при тебе. Така, добре. Както виждате, това е реален скин на кола BMW. Мисля, че можеш да правиш дрифтове, да, както дава и Drift Points, което е доста готино. Не знам. На мен не ми скача, защото ти го правиш дрифта. Да. С какво друго можеш да правиш този сервер? Може ли да разкажеш, Сашо? Може да се убивате. Освен това, вече го казах. Мисля, че имаш доста яки мисии. Да, има състезания. Състезания, работи и така нататък. Сега търсим някой човек да килнем. Между другото, искам да покажа нещо. С F1, като насните F1, излиза едно правоъгълниче, което това е нещо като менюто. Вие откъдето се спавате кола, може да тренингувате и така нататък. Това е доста готино нещо. Сашо, ако искаш, кажи някъде да ходим. Зад нас имаше човек. Да, вярвам. Другото. Се върнем. Ето аз съм слал нитро на BMW-то. Така. Оп. Взе ли си оръжие? Да. Нищо мога го губим. Това куче ли е? Това е куче, човек. Между другото, да, този сервер може да слагаш скин на куче, което е доста готино. И аз дали аз мога да се направя като куче. Да, може. Че скин. Къде обаче е кучето? Това е въпрос. И сега ще плана Mitsubishi. Не скин. Ще тук има скинове от GTA 5. Аз съм скелет, човек. Вижка съм на някога. Баси як Уби го да съм имал пред. Holy shit, да. Както казах, това е един доста як сервер. И ние ще правим клипчета на MTA само на готини сервери и на по-известнички така. Защото... аз съм монстър, маня. Вижка маняшки са, човек. Доста гръмна е много. Да. На куче не знам. Това между другото не беше ли герой от GTA 5? Значи, беше герой от GTA 5. Ето Тревор. Ето аз. Да, Франклин, това също. Те са три герои, да. Аз съм Фреди. Се направя на куче. Ще мога да намеря скина на куче. Спешъл. Сега ще ми игра на BMW-то. Да те е гадно. Аз ще се остана скелета. Сега не намеря вече. Сега пак го загубих и него. Скелет, например. Да, обаче къде? Първите. Скелет с лото, вижда ли си? Сега ще виж, чао. Как ме гръмна ети колата и аз така ще гръмна. Виж колко ключика на така човек. Много да ме обижа. Не, сега ще умра заради те видят. Защо? Гръмна от Молотова си, виж. Какво? Вижда, който е убил Молотова. Между другото хора тук може да се спавнат един друг. Което също е доста готино нещо. И не във всеки сервер го има. Между другото сега ще видях някакъв друг маняк с твоето име. И сега ще как се казва. Сашо 123 BG. Това не ти ли беше старата регистрация? Май да. Мен тако е с нея.
Защото сега ще 993. Сега се ларкна при него, ще разбера. Дай ми и аз ще пробвам. Също... А, не, пак се ларкнах при тебе. Без деска. Не му кажеш. А, не мога да се ларкна в него. Не знам защо. Това да вземем BMW-то, че много ме радваш. Лапна са при него. Сериозно? Няма. Не, ларкна са пак ме. Не. М, Сега тренирам колата малко. Сега бе, човек. Ще си гар малко по BMW-то. Ще плащаш после. Lights on. Така. Pair. Громона да сложим. Не, ще станат оригиналните. Giant. Не то сложих, да сложих. Тук има плюс и минус. За ускоряване, за намаляне. Да, между другото, сега ще видите едно супер яко ускорение. Това е супер спида на играта. И е доста полезно, ако бягаш Гони някой враг. Да, и тъгва някой враг. Така. Сега ще мога да ми репираш BMW-то, защото Може да се състезаваме двамата. доста често усещам аз това. Между другото, я направим състезанието, може с плюс да увеличавам скоростта, обаче не знам кой стане. Ще вземам първо връжа. Мото. Уста. Трябва това ли е колад за състезание, не знам ли. Не бе, сега ще май това е колад за състезание, а при мен. Аз мисля, че е това, като че са при мен. Нечо... Не бе, ще мази бе. Не. Обаче как се започва състезание? Знаеш, че може би трябва двамата сме. Сериозно? Да има с къде състезаваме. Чакай. Не в една кола. Бе, различно. Това беше моята, бе. След тая. Вземе там, бе. Кръвица. Дай ми колата, бе. О, добре, бе. Добре, сега какво са ще взе? Добре. Стой си там. Някой пише на български. Да, между другото, махне се, има събрание. Добре, 3, 2, газ. Аре, бе. Трябва ли пише, бе? Колко? Идиот. Аз нямам нито. Аз знаеш какво ще уста си. Добре, мак. Прегръмна. Flip, repair, окей. Ти умря ли? Не. Трябваше да умреш. Без да имаш малко хилт.